Обичам да пътувам. Всяко място, което съм посетила, съдържа в себе си от различна красота. Посетих Копривщица, разгледахме възрожденски къщи. В Пловдив съм била. Наскоро ходих и в Самуиловата крепост. Едно от местата, където Бехи винаги идва с удоволствие, е Рилският манастир. Идвам за трети, може би даже за четвърти път. Тук е много приятно. Аз обичам шума на реката. Бехи не вижда с очите си, но звуците, които чува, материята, която докосва и ароматите, които усеща, и помагат с помощта на въображението да си представи света около нея. Тук сега пред мен е път каменист, отпред е реката, зад мен си представям, не съм много сигурна, може да има дървето, но може би се виждат и някакви сгради, не знам. За пръв път обаче успявам да вляза в музея и ми беше много интересно да ми разказват какво съдържа. Малко е трудно да си представиш съвсем някои неща. Колкото и човек да се старае да ти ги разкаже, 100% няма как. Най-силно впечатление и направи Рафаеловият кръст, чиято реплика тя имаше възможността да докосне. Топъл, хубав материал, дърво. Аз много обичам дървения материал и в природата, и изработени от него неща. Впечатлена съм от труда на човека, който го е направил, защото това е голям труд, толкова години. За Бехи всяко място, което посещава, има различна енергия. С много нови впечатления е заради посещението в Националния исторически музей, където турът представлява уникално пътешествие във времето и пространството, а за Бехи също така и в материята. Когато се родила, Бехи виждала с едното око. В ранна детска възраст обаче зрението й се влошило и тя постепенно го загубила. От първите си години момичето има визуални спомени за света около себе си. Спомням си някои неща, които съм виждала, цветове, като основни нюанси. Някои цветя, които тогава съм успявала да видя. Лалета, рози, нарциси и такива. Зимбюли си ги спомням. Понеже живеехме на село, си спомням и крави, кокошки и такива. Днес Бехи вече не вижда цветята, но в ботаническата градина не може да се насити на техния аромат и на кадифения им допир. В музея "Земята и хората" тя усеща съвсем различни материи и текстури.
своите пътувания Бехи обича да прави снимки. Ами с телефона се опитвам да фокусирам върху даден обект или гледка. Може някой да ми опише, примерно, какво има пред мен, или понякога, като няма човек, който, примерно, да се занимава с мене, сама си решавам да си щракам един вид и вече каквото се получи. Не бих казала, че всичко се получава, но аз за тази цел си имам моите сестри, които са голям помощник в моя живот. Те ми разглеждат снимките и изтриват тия, които са размазани или не са се получили както трябва. И така остават по-добрите. Искам да ми остане спомен, нищо че аз не го виждам. Все пак бих могла да си ги покажа на семейството и те да се докоснат до тази красота.